Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Слушате ни по Радио Европа новините. Сега продължаваме разговора с професор Симеон Хаджи Косев. Може би, все пак, за да привлечем внимание към тези наистина забележителни книги на Джордж Елиот, да кажем по няколко думи за онова, което е характерно и общо за стила на писане и най-вече за онова, което би превърнало романите на Джордж Елиот в повод за интелектуални, съвременни така и сравнения, и търсения, и във всички случаи най-важното, онова, което дава повод за трупане на съвременна гражданска култура от българска читателска публика. Има ли такива неща? Хрумна ми сега една великолепна мисъл, едно великолепно сравнение на един от най-добрите англицисти, литературоведи в Европа, белгийският професор Герт Бертенс, който преподава английска литература в университета в Гент, Белгия. И съответно, както всички специалисти, преподава на английски. Аз многократно се позовавам в шестия том на моята западноевропейска литература, която е големите английски реалисти от 19 век на професор Бюленс. Не мога да го цитирам съвсем точно, но той има забележително хрумване. Казва, двете жени, предавам най-общо смисъл, тъй като не мога да го цитирам съвсем точно, двете жени, които дават облика на 19 век, са кралица Виктория и Джордж Елиот. Джордж Елиот, продължава професор Бертенс, е само с 6 месеца по-млада от кралица Виктория. Поначало нищо не е предвещавало за едната и за другата някакво изумително развитие. Но те оформят двата грандиозни духовни полюса на 19 век. Кралица Виктория я има штампована върху салфетки, изрязвана върху дърво. Нейният образ присъства навсякъде. Докато Мери Ан Еванс, Джордж Елиот, е жената, чийто образ, пак повтарям, това е преразказ на великолепното хрумване на професор Герт Бюленс, е жената, чийто образ трябва да бъде забравен. Защото, и страшно ми харесва неговото определение, тя не се вписва в викторианските стандарти поради агностицизъм, сексуална освободеност, търговски успех на жена и бездетство. Но, завършва мисълта на професор Бюленс, въпреки това, въпреки огромното несходство в съдбите на тези две жени, те по някакъв парадоксален начин се оказват и свързани. Кралица Виктория е била горещ почитател на романа на английската писателка Адам Бийд,
и е държала всички в нейното многобройно семейство, а вие знаете, че кралица Виктория имала 10 деца от принц консорт Алберт, всички е задължавала да четат романа Адам Бийт и дори поръчала на художници да изпишат няколко картини живописни, които били окачени в двореца в Уиндзор. Ето странния образ на епохата. Двете най-велики европейки на 19 век. Само, трябва да кажем за зла беда на Мери Ан Еванс, че тя е умряла на 61 години през 1880 година, докато кралица Виктория умира в началото на 1901 година, като я надживява с малко повече от 20 години. Така че това е много интересно. А моя очерк специално започва с паралел, сравнение между двете най-велики писателки европейки, европейски писателки на 19 век. И двете с мъжки псевдоними. Французойката Жорж Санд и британката Джордж Елиот. И те са съвършено различни, но за да не влизам в повече подробности, ще кажа, тогава, 19 век, по-прочута е била скандалната, нека да кажем, Жорж Санд. Докато Джордж Елиот е призната от най-напредничевите умове в Англия сам. Добре, но нека да се опитаме да извадим от контекста на 19 век съдържанието и посланието на романите на Джордж Елиот и да ги пренесем в 21-ви. Защото, разбира се, дори чисто познавателната стойност, как е изглеждал 19 век, има своя пазарен еквивалент, да кажа така. Би могъл да провокира към интерес. Би ли могъл обаче да провокира към интерес нещо, което аз бих определил като зародиш на сериозния психологически реализъм? Съвършено вярно, много точно наблюдение. И тъй като вие съвсем основателно желаете да поговорим вече за това, което е художествения почерк, аз веднага ви казвам, последното десетилетие от живота на Джордж Елиот, 1870-1880, когато тя умира на 22 декември, само един месец след като е навършила 61, тя вече е призната, а 1870 умира преждевременно, той пък доста, няма да кажа млада, на 58 години не е много. Мъжът с когото Дикенс. Дикенс. Чарлз, да. Дикенс умира 1870. Да. И, но той дава много високо оценка. Разбира се, тя печати много неща в Blackwood Magazine, което е списанието на Чарлз Дикенс. Но в края на това десетилетие един много проницателен британски мъж, критик, понеже говорихме какво значение има критиката, Лесли Стивън. Лесли Стивън е зет на Уилям Текъри, другия гигант от ранната викторианска епоха, заедно с Дикенс, и баща на Вирджиния Улф. Ще кажете, ама тя не е дъщеря на Текъри. Той се жени, Лесли Стивън, за втората дъщеря на
аптекари, обаче тя умира млада. И той има нов брак, от който има 5 деца, едно от които е великата Вирджиния Улф. И в края на 70-те години този забележителен критик, който е абсолютно непознат у нас и разбира се, нищо не е издавано, по повод на Middlemarch, който излиза като книжно издание 72-та година, той казва, това е най-великия английски роман на 19 век. Но вие казахте психологизъм и това е корена. Каква е разликата между двамата великани Чарлз Дикенс и Джордж Елиот? Ами Дикенс е притеглен към романтическата литература, към готическия роман. Освен това, Дикенсовите герои са типове. Докато Джордж Елиот притегля романа към модерния роман. Тя го притегля към Вирджиния Улф, защото тя е вече един много задълбочен психолог и ги няма елементарните номера, които откриваме в романите на и Дикенс. Дори аз бих казал нещо дръзко, което прехвърля психологическия реализъм на Джордж Елиот не само през границите на национални култури, но и към творчеството на мъже писатели. Например, ако Джордж Елиот е психологически реалист и с Middlemarch, и с Адам Бит, то не е ли едно погледнато в световен контекст, нали, към глобалната литература, едно продължение на психологическия реализъм, Стриндберг, например? Сам. Да. Тъй като аз съм писал и за Стриндберг, разбира се, тук нещата са малко по-сложни. Трудно е да... То не е пряко вкарване, нали, да следва едно от друго. Но това пространство на търсение в душата не е, ми в тази душа, която е изтъкана от аргументи, мотиви за поведение, мотиви за емоции. Значи, за това говоря. Това ми дава основание да ви напомня този изумителен роман, който днес споменахме в нашия предварителен разговор преди малко, че само преди месец в Daily Telegraph проучване на читателски мнения се оказва, че в момента най-четения английски роман не само на 19 век, но изкреща и на всички времена, е Middlemarch. Но искам да ви напомня, понеже вие сте чели този прекрасен роман, в началото има една прелюдия, която затваря и този хилядостраничен роман. Да. Прелюдия, която по много странен начин пренася действието културно-исторически към една испанска поетеса и светица, света Тереса да. От забравих вече света Тереса. И в прелюдията, която е много интересна рамка на романа, Джордж Елиот говори за обяснява защо въвежда света Тереса. Да. Тя въвежда понятието epic life, епически живот, какъвто е имала странната, но велика испанска мисионерка, която основала десетки католически манастири в Испания по времето, когато живее 18 век, началото на така първата половина на 18 век.
и какъв е смисъла. Нейните централни героини, двете героини в Мидълмарч, едната това е Ребека, и обърнете внимание колко е любимо това име на великите романисти. Има още една велика Ребека в английската литература. Беки Шарп в романа на Уилям Текери, неговия грандиозен роман, който е много четен, много обичан у нас, панаирът на суетата. А тази Беки е Додо. А другата е една Роза Монт Винси. И те са двете противопоставени. Защо? По какъв принцип? Принципът е, че Додо, Ребека, е живее, се стреми към епически живот. Но трябва да обясним, що е това епически живот. Живот посвещение. Образът е дълбоко автобиографичен, защото животът на Джордж Елиот е живот посвещение. Посвещение на духа, на най-високото, най-високата еманация на духа, до която може да достигне човек. И в този смисъл тя се превръща, макар и много дискретно, в опора на тогавашния женски феминизъм, така наречените Blue Stockings в Англия. Да. Това означава посветеност на кауза, преведено на съвременен език. Точно това, което вие това казахте. Това обаче означава, че има, сега тук е много важно да бъда така прецизен и едновременно с това кратък като изказ. Можем ли да сравняваме нещо, което условно можем да наречем феминизъм при Джордж Елиот, с съвременната кауза за защита на права срещу насилие? В смисъл, Джордж Елиот живее един много странен личен живот, наистина в пълен противовес, скандален спрямо нормите на викторианската епоха. Така е. Но пълноценен от емоционална гледна точка. Светът днес, Европа по-специално днес, е лицемерно или не, но твърди, че се връща към някакво разбиране за консерватизъм. Какъвто е бил консерватизма по време на викторианската епоха. Типаж като Джордж Елиот днес как би се вписал в една среда, която казва Истанбулската конвенция е джендърска, тя противоречи на християнството, тя е вместо защита на права едва ли не прокарва път на сатаната в нашия живот? Много интересен и много дълбок и принципен въпрос. Да, и важният, интересният въпрос е как се вписва Джордж Елиот, как нейните герои се вписват, как тя би се вписала. Задължени сме да споменем, че като психологически тип Джордж Елиот е много интересна. Тя е едновременно невероятно прогресивна, излезла така доста пред своите съвременници. Тя се движи в кръга на младохегелианците в Англия. Тя превежда живота на Исус, на Каспер Давид Фридрих. Тя превежда Фойербах. Затова става гностичка, превежда същността на християнството, превежда етиката на Бенедикт Спиноза и в същото време е адски консервативна. За разлика от една, споменахме палъвницата Жорж Санд, която е прочута днес повече със своите велики любовници, отколкото с
книгите си. Тя е Джордж Елиот е много изостана, консервативна. Поради което, макар и феминистка, аз мисля, че Джордж Елиот днес не би одобрила знаменитата Истанбулска конвенция. Нека това да бъде финала на нашия разговор с професор Симеон Хаджикосев за днешното издание на Свободна зона, като му благодаря за това участие, изразявам надежда да имаме поводи за следващи наши срещи и разговори. С това се разделяме, ще се видим и чуем отново в понеделник.